5000 медици от София, Пловдив и Бургас ще бъдат първите имунизирани срещу COVID. Ваксините пристигат до Коледа. И обещавате, че датата на първия вакциниран българин е 27 декември, третия ден на Коледа, Стефанов ден. Ако камиона пристигне на Коледа. Ако дойде камиона. Сърбия ограничава влизането на нейна територия, Нидерландия спира полетите от Великобритания. А с какви мерки се опитват да ограничат пандемията на острова? В навечерието на Коледа има ли увеличение на цените на плодовете и зеленчуците и още колко ще ни излезе празничната трапеза? Здравейте, с обедните новини по света и у нас. България ще получи първите 10 000 дози от ваксината на Pfizer-BioNTech на 25 или 26 декември. А имунизацията на първите 5 000 медици ще започне на Стефанов ден. Това съобщи в предаването Денят започва с Георги Любенов, главният държавен здравен инспектор, доцент Ангел Кунчев. На 24 декември камионите с ваксините ще тръгнат от Белгия едновременно за всички държави членки на Евросъюза. Вероятно или на 25-ти вечерта, така навръх Коледа, или пък на 26-та сутринта ние ще имаме готовност да посрещнем този камион в София. Доцент Кунчев все пак предупреди, че във Великобритания още на първия ден от разнасянето на ваксината имало два инцидента с катастрофи, така че всичко трябва да се предвиди. Независимо от това обаче в София, Пловдив и Бургас има готовност вакцинирането с първите 5000 дози за 5000 медици да започне на 27 декември. Останалите 5000 дози от първата пратка ще бъдат запазени за реимунизацията на същите хора в случай, че се стигне до логистични проблеми с по-нататъчните пратки. И обещавате, че датата на първия вакциниран българин е 27 декември, третия ден на Коледа, Стефанов ден. Ако камиона пристигне на Коледа. Ако дойде камиона. Точно така. Сега, до края на януари какъв е плана? Първата седмица на януари, плюс 5000 малко по-късно, това е януарската ни квота. До края на януари се очаква да започнат и доставките на договорените количества от другата ваксина на Модерна. Което значи пък, че трябва да се подготвим за още едно предизвикателство, защото тя пък изисква минус 20 градуса съхранение и ние трябва да създадем тая хладилна верига навсякъде. През февруари се очаква да има движение по ваксината на AstraZeneca, която е по по-различна технология. Доцент Кунчев все пак предупреди, че контролът върху ваксините е драконовски и ако някъде се забележат отклонения, са възможни забавения в пратките. Върви се обаче по пътя да се даде шанс на всички българи, които не са срещали още с вируса, да дочакат ваксините. Тази тема коментира при Георги Любенов и еврокомисар Мария Габриел. Тя заяви, че всяка една държава членка се готви за предстояща имунизация и не се очаква някъде да има бойкот. Виждаме най-напред, че всяка една от държавите членки се готви, защото те наистина имат много голяма отговорност. Никъде няма да има бойкот, да кажем, на вакцинационната бойкот програма. Не, но не бива да подценяваме това, че е необходимо максимално информация да достигне до хората, за да имат те доверие в нея. Това означава много информация по отношение на вторичните ефекти, много информация за това при какви условия и как се вакцинира. Така че за мен това сега е голямото предизвикателство. След старта на утрешното приравняване на бързите антигенни тестове с PCR-ите у нас, се очаква бройката в статистиката на новозаразените с COVID-19 да скочи категорично още доцент Ангел Кунчев. И към актуалната картина на разпространение на коронавирус в страната, която показва още 1002 заразени при направени 4213 PCR теста. Това означава, че 23,7% от направените проби са положителни. Добрата новина е, че излекуваните отново са повече от заразените, 1404 души. Общо 6640 пациенти остават в болница, от тях 542 са в интензивни отделения. За последното денонощие са починали 55 души. От началото на епидемията са направени над 1 милион и 100 хиляди теста. Сръбското правителство ограничава от утре влизането в страната за новогодишните и коледните празници. Мярката ще остане в сила до 10 януари. Нидерландия спря полетите от Великобритания заради нов щам на коронавируса. Заради него затвориха Лондон и части от Англия.
Милиони 700 хиляди сърби, живеещи в чужбина, традиционно се връщат в родината си за празниците. Но тази Коледа властите са решени да не допуснат масово пренасяне на COVID-19 отвън, както се случи през пролетта. В Сърбия ще може да се влиза само с отрицателен PCR тест, не по-стар от 48 часа или задължителна 10-дневна изолация. Ограниченията се отнасят не само за сръбските граждани, но и за чужденци. Тестове може да се правят и на място, а цената им е 76 евро за сърбите и 152 евро за чуждите граждани. Нидерландското правителство разпореди спирането на всички полети от Великобритания, след като в Нидерландия беше открит случай на нов щам на коронавируса. Министър-председателят Марк Рюта уточни, че мярката е превантивна, но все пак съобщението беше направено часове след като стана ясно, че Лондон и югоизточната част на Англия отново са под карантина. Откритият на острова нов щам се смята за до 70% по-заразен, но няма доказателства да е по-смъртоносен. През декември един от 4 души в британската столица е бил на тази разновидност на COVID-19. Вирусите мутират непрекъснато, но при този нов щам бяха наблюдавани 23 промени. Това е необичайно. Щамът се разпространява по-лесно и за това трябва да се овладее. Ограничавайки контактите, намаляваме възможността за предаване на заразата. Това е причината да се изискват по-строги мерки, за да се установи контрол над новия щам. Премиерът Борис Джонсън призова британците да се подготвят за една по-различна Коледа, без обичайните празненства и събирания. Минути преди влизането в сила на новите ограничения, които засягат повече от 16 милиона души в Англия, улиците се изпълниха. Хората бързаха да направят последни покупки за празниците и подаръци. Премиерът Бойко Борисов коментира, че има трайна тенденция броят на оздравелите да е по-голям от броя на заразените и отбеляза, че това се дължи само на медиците. Той беше на инспекция, не на завод за преработка на отпадъци в Пазарджик. Според него, такива модерни инсталации подпомагат за по-доброто здраве на хората. 31 милиона лева са инвестирани в завода за преработка на буклук в Пазарджик. Модерните инсталации ще доведат до пречистване на въздуха. Виждате, 86-та година е спряло депото. Все било запълнено. Коя година сега се прави? И тези, които много обичат да бърборят, да се върнат назад и да видят какво те са направили за 50 години. И да сравнат с нашото за няколко години. Тази инсталация обслужва 7 общини. А да хвърляш буклуците по ливадите е безплатно. И затова не е правено 30 години. След това минават, запалят го, троват хората и след това ангел вика, първи сме по смъртност. Еми, как няма да сте първи, като чак сега, коя 2020 година ще свърши, се занимаваме с... След като преди седмици министърът на околната среда и водите алармира, че може да има водна криза в земеделието, днес съобщи, че в Пазарджик този проблем няма да го има. Недалеч от тук се намира ВЕЦ Алеко, което е края на Баташкия водносилов път. Рехабилитираме мрежата и канала, който е така наречен Алеко канал. От тук, който ще тръгва, ще се захранва от Марица при Званичево, после от река Тополница при село Юнаците. Ще дадем възможност на всички земеделски производители, които бяха указанията на премиера, на 100%. Кметът на Пазарджик Тодор Попов изрази задоволство от помощта, която е направила възможно стартирането на околовръстния път на Пазарджик, който ще облекчи идващия трафик от Велинград и Пещера. Изтичат последните часове за постигането на търговско споразумение между Европейския съюз и Великобритания. Европейският парламент даде срок на преговарящите до тази вечер да се опитат да постигнат сделка. В центъра на дискусиите е риболовът и достъпът на европейските рибари до британските териториални води. Франция на няколко пъти даде да се разбере, че няма да жертва своите рибари в името на сделка за свободна търговия. Преходният период след Брекзит изтича на 31 декември. Великобритания окончателно напуска Европейския съюз на 1 януари с или без търговско споразумение. Джо Байден представи екипа си за борба с климатичните промени. Избраният за президент на Съединените щати сравни заплахата за климата с пандемията от COVID-19 и посочи, че няма време за губене. По думите му и в двете области Америка се нуждае от един национален отбор. Байден номинира Майкъл Риган за шеф на Агенцията за опазване на околната среда. Ако бъде одобрен, той ще бъде първият афроамериканец на поста. Подобен е изборът на Джо Байден за ръководител на съвета по качеството на политиката в областта на околната среда. Номинирана е афроамериканката Бренда Малори.
Бившият губернатор на Мичиган, Дженнифър Гранхолм, е предложена за енергиен министър. Катастрофа с жертва в центъра на Пловдив. Малко след 4 часа тази сутрин автомобил, който се е движил по един от централните булеварди в града, цар Борис III Обединител, е навлязъл в насрещното платно и се е ударил в близка сграда. Сигнал за инцидента е подал очевидец. Пристигналият на място екип на спешна помощ само е установил смъртта на водача, 42-годишен мъж. Предполага се, че той е получил инфаркт или инсулт. По първоначални данни мъжът е отивал на работа. От следващата седмица децата отново ще могат да тренират в спортните зали. Разрешението обаче е само за картотекирани състезатели под 18 години. За всички останали деца залите остават затворени до края на месец януари, до когато е удължена извънредната епидемична обстановка в страната. Как липсата на редовен тренировъчен процес се отразява на формата и здравето на малките състезатели, разказваме в следващия репортаж. 12-годишния Наско от Благоевград е шампион по спортна гимнастика на България за миналата година. Има над 200 медала в колекцията си. Заради действащите до момента забрани не може да работи с треньор и се притеснява, че трудно ще успее да навакса пропуснатото. А сега е много по-трудно, защото в залата имаме уреди и всичко е обезопасено, докато тук в момента аз не мога да правя главно 70% от нещата. Много трудно се поддържа форма. Аз съм направил доста уреди, с които детето се занимава, но това професионално не става нищо абсолютно. Само поддържа някаква физическа форма или да не качи някой килограм, което при тях е супер много важно. Треньорът на Наско е категоричен, че за разлика от други спортове, гимнастиката няма как да се тренира на открито, а пропускането на тренировки за цял месец е пагубно за младите състезатели. Една седмица като изгуба тренировка в спортната гимнастика, все едно започваш от начало. 3 месеца трябва да правят загряващи упражнения, да не направят контузии. Всеки е качил килограми, пораснал е, което ще е много трудно да стигнем така съчетанията, които сме ги правили до момента. Против дългото стоене на децата у дома се обяви и президентът на волейболен клуб Левски София Владимир Николов, баща на 4 деца. Не е добре, стоят по 12 часа на компютъра. И истината е, че то няма кой знае какво за правене. Учат онлайн 2-3 часа на ден, четат нещо, някоя книга за още час и останалото време стоят на компютрите, което в никакъв случай не може да се нарече подготовка за спортисти. Николов определи като лъч надежда за хората, свързани с спорта, решението за връщане в залите на всички картотекирани състезатели до 18 години. По-малко клиенти и търсене на продукти за пътни вечери Коледа отчитат търговци от Благоевград. Дни преди светлия християнски празник няма увеличение на цените на плодовете и зеленчуците, които се предлагат на кооперативния пазар в града. Какво още установи репортерската ни проверка, вижте в репортажа. Хората предпочитат да пазаруват в големите вериги, където могат да купят всичко необходимо наведнъж, показват наблюденията на търговците на пазара в Благоевград. Виждате, колежката празна маса, няма клиенти. При мен няма клиенти, при него няма клиенти. Тиква, ябълки и орехи са сред най-търсените продукти за коледната трапеза. Цените не са се променили особено от миналата година, а тиквата се продава както цяла, така и настъргана. На лев и 20 върви ябълката, тиквата си върви 70-80. Няма никакво повишение на стоките тук на пазара. В момента се намираме в затруднено положение. Трябва все пак и ние да сме човечни с всички останали. Да си направят за празниците това, което трябва. Цената на ореховите ядки върви от 8 до 20 лева за килограм. От 2 килограма и половина до 3 се получава 1 килограм ядка. Затова, примерно, ако всеки, нали, който продава ядка, си формира цената на база на това, което се получава и на каква цена ги е купил. Купувачите, които все пак са избрали пазара, смятат, че качеството на стоката тук е по-добро в сравнение с това в големите търговски обекти. Купих си спанак да сготвя. Цените са като навсякъде. Както по магазини, така и тук. Тук е поне по-хубава стоката. Повече купувачи на пазара в Благоевград, търговци и производители очакват в сряда, денят преди бъдни вечер.
А какво показват сметките за празничната трапеза в Бургас, провериха Елиана Цанова и Никола Генчев. Празнична трапеза, празнично меню. И все пак, всеки според кесията. За бъдни вечер постно, за Коледа месно. Сърми, месо, луканки, суджуци. С Павлина тръгваме на пазар, за да проверим колко ще ни струва празника. Боба, който е едно от традиционните ястия за бъдни вечер, струва 5 лева за килограм. Предпочитам от борсата да се вземем примерно бобче с 1 лев, поне по-ефтен. Пенсионерите трябва да се съобразяваме за всяка стотинка. Тази година трапезата за бъдни вечер може да ни излезе малко по-скъпа, тъй като цената на част от бобовите храни се е повишила с около левче. Павлина все още пресмята колко ще изтрува празника, тъй като ще приготвя и местни ястия, които излизат доста по-скъпо. Свинско котлети, повишено е, той преди 2 години беше 5 лева, сега 8, 8,50. На някои места и по 10 лева го дават. Според търговците, средната сметка за 4-членно семейство за коледната трапеза трудно ще надхвърли 100 лева. Около 20 лева предполагам, че за зеленчука ще се даде най-малкото. Единствено кратовите, дето тръгва нагоре. Домата, горе-долу и той. Всичко друго, мандарин, портокали са си на една и съща цена, каквато и миналата година. Цената на киселото зеле също се запазва. Няма никакво увеличение. Колко струва сега килограм кисело зеле? 2 лева. Въпреки увеличението, само част от хранителните продукти ще останат за купуване в последния момент. Българският представител на Евровизия с коледен концерт на колела. Виктория Георгиева ще зарадва столичани с изпълнение на най-големите си хитове и на популярни коледни песни. На специално изградена сцена на колела в бус, който ще обикаля центъра на София в продължение на 2 часа, Виктория ще зарадва своите фенове. Коледният концерт ще се излъчва онлайн от 18 часа в YouTube канала на Виктория, както и в официалната и Facebook страница. В профила и в Instagram зрителите ще могат да се включват в игра с подаръци за Коледа. А сега продължаваме с картина от японския град Сендай, където грейнаха празнични светлини. Заради пандемията официална церемония по запалване на светлинната феерия не се състоя. За да могат обаче жителите и гостите на града да се насладят на светлинния спектакъл, инсталацията ще остане по-дълго тази година, чак до 11 януари. В годината, когато загубихме писателя, поет и драматург Миле Неделковски, който не дочака щастлива развръзка на болезнения македонски въпрос, БНТ 1 представя филма по негов сценарий – подгряване на вчерашния обед. Не пропускайте майсторския дебют в игралното кино на режисьора Костадин Бонев. Филмът започва точно в 14 по БНТ 1. Така се разделяме от екипа ни. Спокоен ден!